product placement. Но каквото и да говорим, въпросът е да излъчваме послание. Всеки, всеки път. Да гледаме към бъдещето, защото това е хайлайт. Но хубавото на този телефон е, че Боян Бочев и Катя Василева ми забравят на него. Тоест, това е на silent, без вибрация, без нищо. Смисъл, то е off the grid. Харесва цветното лого на радиото. Винаги ми е харесвало. Сега се в него гледам. Много е щуро. Да. Много младежко точно. Много е щуро. И аз много харесвам. Те и скайлайните си някакъв вид популярно и напоследък. Добре, дай. Поне да се представя. Нащали сме на Христо Ботов. Денис. Приятно ми е, Митко съм аз. Преди малко говорих с Алексей. Прощавайте. Пуснете Пауло Нотини, поне ще стане приятна пресконференция. А, какво? Да мине и аз. А? Да мине и аз. Ако искаш. За да изпъкна повече. Да те отвори? Да. Ще ми се вържа с панталона, между другото. А, да. Нали? Това е ли кумски панталон? Кумски. Хубаво е, че се, да, вече без мога да вляза в него. А. Да. Да. Казаха ми да се паркирам. Много тъпо да отслабнеш, ти се наложиш да си изхвърлиш два, в смисъл да дариш два костюма. Много тъпо да. Да. Много е готино, че ако бяхме навън, било сега как се чули нейката. Това оттам пробива повече. Щеше да има хора. Е висало с млади хора се оградил. Аз като влязох пак, то отвори бях. Амбициозни, интересовисти, интелигентни. Това зарежда със сигурност. За мюзикол. Благодаря, че дойде. Заповядай, намери си местенце. Бъди активен. Там да. Са спикарите. Да, да. Да, заповядай. Направо на първият, да. Е, тук. Където ти около... удобно там, да. Ами... Ейми? А! Аз не го разбрах това. Аз по-скоро кой е подред, кой да ги извежда. Ми те повечето имат опит. Да. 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 Добре, то ще бъде по избор, ние ще го говорим. Просто мобата ми, то да. Ние ще го така. Като ни включиш, вече ние ще гледам. Да, спокойно. Аз слагах червило. И така обърках. Аз не си слагах червило. Аз просто го обърни. Имаше желание, но се спря. Самоцензурия се. Аз бърни. Да. Аз всичко отиде. Когато говорите, имате две опции. Едната е да си вземете микрофона в ръка, което ще ви е по-спокойно. Другия е, ако е така на стойка, да говорите по-с атак. На кой както ми е удобно. Аз сметам, че така е по-удобно, защото вие ще се... Горе-долу, да. Защото ако пък ти се въртиш, гледаме презентация, мисля, че от ръка е по-удобно генерално. Добре. Освен ако нямаш много изнесен глас и не викаш. Ива те треми. Той се развива. Значи въпросът е да ня сецнеш, да не ги сецнеш и да не кажеш, деца не става. Ма важен е ентусиазма. Важен е ентусиазма при пеене, да? Да. А логистично?
точно как беше, може ли само пак да ми повториш? Тоест, говорим си в началото, после аз се връщам, за да, да може друг човек да дойде. Да, прехвърля се при Митко, следващия спикър mm-hmm. ще бъде там, след okay. това аз продължавам, за да може пък от тук също да стане някакъв от комуникация. Лабрадор наука е проведена. Ще ми каже някой, за да не се... Елмира, къде отиде? Лабрадор. Да. Елмира ще има микрофон на стойка, който децата, които искат да се включат или други спикъри, тя им го подава. Да. А, окей. Okay. I got nothing. Ого, извиняй. Само да ви кажа. С микрофона. Ако решите да отръка, по-спокойно, ако решите да остане на стойката, просто с повече атака. Да, знаете ли си? Но по принцип можете да го вземете и си говорите отръка, няма никакъв проблем. Правихме преди 2 години пак едно младежко събитие. Така не е, че сме заедно. Един хакатон за дигитални умения. Право може да седнете отпред. И те ни партнираха много готино тогава. Да. Страхотни са. Първи ред е за спикъри. Се правим много неща тук. Да, да. Много креативно и много... Да, тя предпочита да е от разстояние. Кой както предпочита, да видим дали се чува. Добре, ако не се чува. Добре. София е град на младите. Идеално. Добре, супер. И Вайло сега да го чуя? Проба 1, 2, 3, 4, 5. Чувам се. Чуваш се, да. Ако има проблем, да рекна публиката. Още 5 минутки и започваме. Това, което искам да ви кажа на всички, да бъдете спокойни, да задавате въпроси, можете да подавате сигнал, какво ще казвате си има млада дама, това е Елмира. След малко ще се появи един респектиращ мъж, мисля, че отново е със синя фанелка, той е Божидар, те са от екипа на Радио София. Така че давайте сигнал, за да може вашия въпрос да влезе и да сте активни, защото говорим за най-важното за вас, за вашето бъдеще, за условията, в които растете, за всичко, което искате да бъде още по-готино и красиво. Така че първо много благодаря на господин Александров, че ви доведе. Той самия се постави на изпитание да му зададете всички въпроси, които ви хрумнат и които искате да му
подскажете какво да направи още по-добро за 51-во училище. Дени, заповядай. Сега е момента. Пред много хора сте. Публично обещание. Да. Това, което ние ще стримваме събитието в сайта на БНР, в сайта на Радио София. Ще бъде качено после видеото в една така специална платформа на нашата Европа, така че ще се видите, ще чуете. Вземете своето време максимално. Не се притесняйте от нищо. Точно в 10 започваме. Това е Димитър Ганев, главен редактор на Радио София. Слушате ли Радио София? Не. Не, а в колата ти вече караш на колко си? Добре. Ами кажи там 945, 94.5. Мама и тати като карат... Утре като дойдат на 1 юни при нас, ще ви запалим активно. Да, покани сте на 1 юни не само хората, които правят ученическото радио. Всички можете да дойдете в БНР, на двора ще има игри, ще се учим как се прави включване по радиото, как се разказва история по радиото, който особено смел може да ме разпита, да си направим интервю. Като казвам много смела, трябва да сте много смели за тая. Носи на майтап, това е сигурно. Заповядайте, поканени сте. А, да, Камена Липиев Кедъра ще коментира футбол на малки вратички. Можем да направим смесен отбор, не е нужно да са само момчета в цялата тази работа. Така че каним всички деца. Колко време остава, нямам никаква идея. 3 минути. 3 минутки, добре. Ще излетим. Герой, който ви въздейства за хора. Кай каза Илон Мъск? Е ти, Денис! Аз в момента му чета биографията и съм много впечатлен. Добре, освен Илон Мъск, кажете честно, де. Кой ви харесва и като кого искате да бъдете? Никой не им харесва. Като гледам така, искат... А те са любимите герои на децата, нали това? Винаги се случва, да. Моя любим учител. А кой ви любим учител? Айде сега. В нашата втора дискусия по проекта Нашата Европа, която сме нарекли, след малко ще кажем как сме нарекли, защото по-важното, което искам да кажа за този разговор, е, че той е един проект на Българското национално радио с подкрепата на Европейския парламент в една много голяма инициатива, която е посветена на бъдещето на Европа. Много е важно да кажем, че се в Zoom може да се включите в този разговор, да ни задавате въпроси. Излъчваме се в сайта на БНР и в сайта на Радио София също така. И най-важното е, между другото, че 2022 официално е Европейската година на младежта. И тъй като Европа отчита абсолютно, че точно това поколение беше ограбено от пандемията,
се ангажира точно с това да върне и да даде глас на именно това поколение, което трябва да бъде и ще бъде по-екологично съобразното, по-приобщаващото, значително по-цифровото, и намерението на Европейския съюз е наистина да ви подкрепи, да уважи, и най-важното, и благодарение на такива конференции като тази, да дава повече глас и гласност на това, от което ви имате нужда. Даваме сега официално начало на нашата дискусия. Нека да видим. Конференция за бъдещето на Европа. Да го планираме заедно. Радио София организира дискусия на тема «София, приятел на младите». Кога? 31 май от 10 часа. Къде? София Тех Парк. Очаквайте излъчване на живо във Facebook страницата ни БНР Радио София и в Zoom. Станете част от проекта на Българското национално радио и Европейския парламент «Нашата Европа». Повече информация в сайта на проекта и нашите социални мрежи. Твоят глас е важен за Европа, такава, в каквато искаш да живееш. Видяхте в каква важна дискусия вече участвате, скъпи младежи, защото заради вас сме тука. Когато си говорихме в нашия екип за конференцията за бъдещето на Европа и за една голяма и широка тема като образование, култура, спорт и младеж, решихме да стигнем до една дума, която да обединява всичко това. И решихме, че думата приятел е най-близо до тази идея. Защото когато сме в приятелска среда, ние се чувстваме добре приети, харесвани, подкрепени. Можем да творим, можем да спортуваме, можем да се учим формално и неформално. Искахме да видим дали София е приятел на детето и на младите. Затова аз изключително много благодаря на всички спикъри, които събрахме днес. Нека да започнем и да ги кажем. След малко ще видите Ивайло Спасов, директор по комуникация и социално развитие в УНИЦЕФ България. Мария Гончева, началник отдел младежки дейности от Столична община. Георги Богданов, изпълнителен директор на Национална мрежа за децата. Асен Александров, директор на 51-во Столично училище Елисавета Багряна и председател на Сдружението на директорите в средното образование. Денис Димитров от Техно Меджик Ленд. И Цветомира Геурова, един от създателите на Study Hub и Career Hub. Опитахме се наистина да покрием повечето гледни точки, да имаме както хора, които взимат решения от името на общината, така и хора, които сами си решават проблемите, като Study Hub, например. Но преди всичко ние с Митко решихме вчера да се разходим с камера, което е смело начинание, защото хората повечето бягат от камера. Само че при нас спряха и говориха. Това са млади хора. Нека да чуем дали те чувстват София като приятел на младите. Специално в София. Сега не знам за какви младежи говорим, дали е тинейджери или по-млади, но специално аз не съм от София. Аз дойдох от Бургас и като цяло... Много, защото... София, приятел на младите. Добре. Първа реакция. Харесвам, примерно, метрото много, защото наистина можеш да се предвидиш от една точка до друга, без никакъв проблем, без задръстване, без нерви, просто сядаш. Това е много добре. Имаме всякакъв градски транспорт за инфраструктура, имаме хубави паркове, хубави места. Наистина София е много приятен град. Скоро беше това на Лунар, то беше точно млади хора се събират супер, беше пълно навсякъде. Отидеш на НДК, там има 5000 човека, примерно, и това не се случва всеки ден, обаче ако такива неща по-често се организира, по-често хората ще излизат, за да ги посещават. Повече евенти за младите с музика, шоута. Нещо, което да им привлече вниманието, може би с някаква благотворителна цел отзад. Че да създадем ден, в който не работим, а примерно чистим София. Защо не? Нали, моя район по училище или нещо такова, и така този район, дето аз едно живея, да трябва хората, които живеем там, да си го почистим. Но сме по-добре. Между другото, другия европейски столици е много по-зле от при нас, така че може да се каже, че сме на едно средно добро ниво. Детските градини с яслите, липсата на места, това приятелско отношение ли? Тук като детегледачка също ми харесва тая работа и харесвам децата и знам колко е важно да имат те къде да се забавляват, защото на тях постоянно им хрумна нещо и не сега да им дадем просто телефона и те да се забият в него, а да има наистина място, на което има някои такива по-образователни площадки, на които има игри, има някакви въртят и играят на някакви неща. А сигурен град ли е София? Казвам, че е доста сигурен град, да. Сигурен, ама много... не ходете в парковете вечерта. Това е най-ново мукуце на парк, защото е неосветено и много хора просто седят там и малко е странно, когато видиш сам човек в парка в 2 през нощта. Чуваме ли децата, чуваме ли тяхното мнение, има ли значение то за нас? Ако говорим за това, което е обучението,
да говорим за това, което е училището, според мен на децата им се намалява времето, за да могат да бъдат деца, за да могат да играят, за да могат да се наслаждават на детството си. Гледайки материала, който им се преподава, според мен той е прекалено много, прекалено тежък и според мен отнема много, много време от това, което децата биха могли да използват наистина, за да бъдат деца. Определено е добре развит град от гледна точка на това, какво може да се предлага на младежите. За образование много хора идват специално в София. Сега не знам за какви младежи говорим, дали тинейджери или по-млади, но специално аз не съм от София, аз дойдох от Бургас и като цяло това е място, според мен, което наистина ми дава възможност да се развивам и тук започна да уча и да работя, така че да. Повече места за отдих, не знам, просто можем да се свикнем с едни същи паркове, но това не е лесно толкова да си прави, I guess, чисто нов парк е и сега да се направи. Примерно не ми хареса, като направиха градинката на Кристал. Понякога, когато правят чисто нов парк и ако махат много дървета, не винаги е за добро. Студентски град, мисля, че е много, много далеч от представите ми за, нали, за нормално функциониращо градско устройство и подобни неща. И да, там е прекалено мръсно. Какво ти би препоръчал на тези сериозни глави? Да има повече места, както казахте, за тези социални събития, нали, свързани с спорта или с изкуството, с които младите хора се срещат с други такива и да може да има повече гласност, да се разпространява тази информация по-добре. Може би гласа ни вече се чува малко по-добре, но не знам дали стига до някъде, реално. То, може би, институциите трябва да се слушат повече. Бих искала да има повече велоали в София. Удобно е като транспорт, защото се стига бързо с колело, освен това е по-екологично. И наистина, според мен, липсват велоали. Какво искате за младите от цяла Европа да направят политиците? Какво бихте искали? Повече програми от типа на Еразъм и такива неща, за да може да се пътува и младите да виждат нови, като смисъл да се запознават с нови култури, с всякакви тези обмени са много хубаво нещо и те, в принцип, май се финансират от по-европейски някакви фондове, така че това да стане още по-достъпно и още повече хора да ходят на такива неща ми звучи много добре. Според мен интересни послания, интересни посоки зададоха младите хора. Това, което ние трябва да направим с всичките си събеседници днес, е да ги оформим и да ги излучим към конференцията за бъдещето на Европа. Аз предлагам да започнем с Ивайло Спасов, да прочета точната му функция, директор по комуникация и социално развитие в УНИЦЕФ България. Child Friendly City всъщност е една платформа, която УНИЦЕФ създаде. УНИЦЕФ започна да говори за това понятие за общо град, приятел на децата и на младите. Би ли ни казал какво обяснява, какво включва той като конструкция в себе си? Много благодаря за поканата да съм част от това събитие. Изключително ми е драго, че ние говорим с младите хора, не само за младите хора, включително младите хора, присъстващи в тази зала, младите хора, които ни гледат онлайн и младите хора, за които изпращаме послания и формираме заедно бъдещето, от което и ние, които вече не сме толкова млади, се надяваме да бъдем част. Инициативата Град приятел на детето, която в различните държави има модификации като община приятел на детето, общност приятел на детето, включва в себе си всички компоненти, които да направят града една екосистема. Умишлено казвам екосистема, защото ако си представим метафората на едно цвете, което очакваме да процъфти, ако то не процъфтява, не би трябвало да търсим вина или да се вглеждаме в самото цвете, какво не е наред в него, а в екосистемата, почвата, околната среда, ако пренеса това в реалния живот, всяко дете, всеки млад човек трябва да има шанса да развие потенциала си. Така както той го усеща, според неговите възможности, според неговите мечти и да реализира правата си. И за да се случи това, община приятел на детето или град приятел на детето трябва да включва в себе си училища приятели на детето, болници приятели на детето, бизнеси приятели на детето, медии приятели на детето,
детето. И това не е пожелателно мислене. Това значи, че всички възрастни, всички институции, всички пространства в града, всички места, където младите хора взаимодействат, трябва да се обърнат и към техните нужди на първо място, към това да чуят гласа им, мнението им и, както каза един от участниците във видеото, да видим какво се случва след като си изкаже мнението. Чува ли го някой? Взимат ли се предвид мненията? И най-вече реализиране на правата им. Цялата инициатива стартира в подкрепа на Конвенцията на ООН за правата на детето. Мога ли само да включа един въпрос? Когато говорим за почвата, за въздуха, за цялата екосистема, едно дете да реализира потенциала си, както каза ти, чистия въздух, чистата вода, тези базови неща, които понякога на големия град му е трудно да ги предостави, но в крайна сметка са основа. Те са едновременно основа, защото са свързани с фундаменталните права на оцеляване, здраве, пълноценен начин на живот. От друга страна, погледнати в съвкупност, околната среда, климата, всъщност са това, което влияе на всеки друг аспект от живота ни. Аз имам личното и професионално убеждение, че ако не се погрижим за климата, за околната среда, за чистия въздух, то всичко друго някак си е, как да кажа, обречено е много силна дума, но ме радва, че младите хора във всички проучвания, които правим в България, по света, са изключително обърнати към темата за екосъобразния начин на живот, обръщането на негативните тенденции, причинени от свръхиндустриализация, организации и така нататък. На тях истински им пука за бъдещето на света, за тяхното място в този свят. В този смисъл Европа е, може би, двигател на позитивните промени. Младите хора са бъдещето на Европа. Всички ние, както казах, полушеговито, но на тях им пука за психичното здраве, за околната среда, за недискриминацията, за борбата с насилието. И това са все принципи, заложени в Конвенцията на ООН за правата на детето. Тя вече на 33 години, 1989 година е приета, в един разломен период на надежда в същото време. Целият свят се обединява, за да даде по-добра платформа за бъдещето на младите хора. Разбира се, ние виждаме в 21 век, че тя търпи промени, еволюция. Вече бъдещето на младите хора не е свързано само с това дали имат достъп до чиста питейна вода, чист въздух, как се справяме с бежанската криза, как се справяме с глобална пандемия, какво е мястото на младите хора в доброволчеството, имат ли място на масата за взимане на решения в общината, в детските парламенти, в медиите, за да бъде града техния град, ако говорим конкретно за София, и Европа да бъде техния континент, защото Европа е обединение на ценности, а младите хора са носители на тези ценности. Солидарност, емпатия, желание за приобщаване. Разбира се, тенденциите, които ни притесняват, са понякога отчуждаване от обществените процеси, радикализация, но това не е по вина на младите хора. Това е по вина, ако изобщо трябва да използвам това понятие, на екосистемата. Тя не е направила достатъчно, за да ги приобщи, за да покаже, че те са ценни, че те имат място тук в контекста и че те са инженерите на нашето общо бъдеще. Какви са стъпките, които трябва да бъдат предприети, за да се говори за ценностите? Аз съм много съгласна по отношение на моите деца и на техните приятели, че те са хора на ценностите, на етиката. За тях природата е неприкосновена. Те рециклират много повече от нас. Те са много повече антирасисти и по някакъв начин антидискриминация от всякакъв вид. Как обаче да седнат на масата, на която се взимат решенията, както каза преди малко? Какви са стъпките до там? Има както формални, така и неформални механизми. Един от формалните механизми е всяка община, всеки град да стане град приятел на детето, община приятел на детето. Това не е просто етикет, не е просто значка, не е просто символ. Минава се през оценка на нуждите на децата в съответния град. Разработват се планове, създават се политики, бюджетирани политики, за да има пространства за отдих, да има иновативни училища, да има болници, които са от европейско и световно ниво, да има наистина
тази инфраструктура във всеки, във всеки смисъл на думата, морален, административен, така че младите хора да знаят, че имат място. Те, разбира се, според мен, не чакат и не е нужно да чакат някой да им даде думата и някой да ги покани на, на масата на преговорите. Те си взимат думата и сами. Стига да сме отворени да ги чуваме, стига и неформално да, да оказваме тази подкрепа, за да имат те увереност, достоинство и кураж, че са пълноценни граждани. Защото в нашето общество битува все още схващането, че ако ти си под 18 години, нямаш съвсем същите права. Зависим си от възрастните, зависим си от всеки друг, но не и от автономното си право на щастие и реализация на потенциала си. А младите хора понякога, не винаги, но понякога знаят по-добре от всички нас какво искат, какво бъдеще целят за себе си. И в крайна сметка те са най-добрите експерти в собствения си живот. Имат нужда от подкрепа. Това не значи, че възрастните трябва да абдикират от отговорност и да кажат на младите хора: оправете се сами, вие най-добре знаете. Пак е въпрос на този фин баланс между това как овластяваме младите хора и как ги закриляме тогава, когато имат нужда от закрила. Защото когато говорим за деца и за младежи, включително в контекста на градовете, приятели на детето, не говорим за шаблона едно дете. Децата са адски разнообразни. Има деца с увреждания, има деца жертви на насилие, има деца с различна сексуална ориентация и градът трябва да е приятел на всяко едно от тези деца. Не просто на децата, които се вписват в представите на обществото за някаква норма. И на финала, съвсем накратичко, има ли стандарти, по които се изгражда един такъв приятелски град на детето и на младите, които УНИЦЕФ са разписали, т.е. може да се направи тази оценка и да се знаят конкретните пътеки, по които да се върви? Абсолютно. Ако говорим конкретно за инициативата Град приятел на детето, в българския случай Община приятел на детето, тя стартира в България преди повече от 12-13 години. В началото имаше свръхентусиазъм, много общини, над 30-40 общини станаха приятели на детето в първите няколко години. Неправителственият сектор е изключително ключов. Организации като НМД, училищната среда, медийната среда. Но има, има разписан темплейт, който указва стъпките. Оценка на цялостната среда в града, развиване на план за действие. София, между другото, е община приятел на детето. Вероятно тази методология има нужда да бъде осъвременена към представите ни за това какво е приятел на детето в последните няколко години. Защото трябва да отчетем факта, че само в последните две години света ни се промени коренно. И по край пандемията, и по край войната в Украйна. И може би вече ключа не е толкова или не само в тези най-очевидни неща, като транспорт, инфраструктура, чиста питейна вода, достойни условия за живот, но е много по-ориентиран към социалната интеграция, недискриминацията, града наистина като място и пространство за всеки един човек, бягащ от война, спасяващ се от насилие, дори в семейството си, искаш да намери себе си по най-добрия за него начин, така че правата, независимо от раса, пол, цвят на кожата, възраст, те са неприкосновени. Те не подлежат на преговори, те не подлежат на друга гледна точка. Те са гарантирани по всички международни стандарти, които и България е приета. Така че да, разписано е, могат да се следват стандартите. УНИЦЕФ сертифицира градовете приятели на детето и в глобален мащаб. Така че винаги сме щастливи да партнираме с тези общини, тези медии, тези неправителствени организации, които искат да са такива. И да усъвременяваме тази методология в крачка с времето. Мисля, че Мария Гончева е логичното продължение на разговора тук нататък. Аз имам въпрос, като си говорим и напомним още веднъж, отворена дискусията и по всяко време можете да се включите с въпроси. Ето въпрос от зрител имаме. А дали имате такива примери за градове по света, които са точно по този тертип направени Child Friendly Cities? Ами, нека първо да кажа, че няма нито идеален град в света, нито идеален човек. Градовете се правят от хората. Градовете не са съвкупност от най-красивите сгради в света или най-гладките улици на света, а градовете са проекция на вътрешния свят на хората. Нека така да го кажа. В този смисъл, разбира се, има по-добри образци в световен план за градове, които в много по-голяма степен изпълняват критериите на това, което в идеалния случай е разписано
заложено и в конвенцията, и в методологията, но от град до град има огромни разлики и е много важно да се подчертая, че градовете трябва да търсят местните, локалните решения, защото проблемите могат да... Те винаги са много контекстуални, специфични и децата винаги са много различни. Макар да вярвам, че Европа, защото си говорим за бъдещето на Европа, е обединение от ценности, които ни правят много сходни като обединение. В същото време всеки един в тази зала, всеки един в различните нации на Европа е много различен. И града е град на детето, град приятел на детето, тогава, когато е отворен към нуждите на всяко едно дете, на всяко едно семейство и когато е отворен самия град да се променя спрямо гласовете на младите хора. Така че София, моето лично мнение е, че е добър пример в това отношение. Като с всяко друго нещо, има много неща, които могат да се надградят и вярвам, че днес правим стъпка в тази посока. Логичната стъпка е наистина да дадем думата сега и на Мария Гончева, събеседника на Димитър Ганев. Началник отдел младежки дейности в Столична община. Добре. Здравейте! Здравейте и от мен. Изключително удоволствие да продължа в тази прекрасна атмосфера след толкова много млади хора. Искам да кажа, че София наистина е удостоена с този европейски приз «Приятел на детето» още през 2011 година. И това нещо се случва благодарение на отговорната и активна политика, която се реализира и множество инициативи, както с образователни институции, с неправителствени организации, така благодарение на активните хора, работещи в местната администрация, в отделните райони. Но всичко това се реализира благодарение на утвърдени от Столичния общински съвет програми и проекти, които ежегодно финансират и подкрепят различни дейности, най-вече в инициативата София град на младите и активните. За мен е удоволствие да присъствам на тази среща. Всяка среща с млади хора е изключително вълнение, защото един град има бъдеще, има наистина истинско бъдеще да се развива съгласно новите тенденции тогава, когато има млади хора в него. И гласът на младите хора е изключително важен за нас. Стараем се във всичко, което правим, като програми, проекти, събития на местно ниво, да бъде винаги в полза и с участието на младите хора. За мен е удоволствие да ви разкажа накратко за няколко от програмите, които Столична община реализира през последните години в подкрепа на участието на младите хора за това да променят града ни, да бъдат активни, включително програми насочени към свободното време на младия човек, за стимулиране на неговите творчески, физически способности, подкрепящи неформалното образование. И както Ивайло каза, всеки млад човек, всяко дете е важен в нашия град, защото ние правим, вие правите, ние правим заедно града и от нас зависи да направим и да правим София такава, каквато искаме да живеем в нея. Моето обращение винаги към млади хора е: обичайте София. София не е просто една територия, не е и само една околна среда, макар че всички ние сме част от околната среда и тя е навсякъде около нас. Нека да се грижим за нашия град, да бъдем отворени и съответно както към проблемите, които се случват постоянно, защото няма развитие, няма развиваща се инфраструктура, няма подобрение в един град, ако в него няма хора, които да дават навременни, точни и добри препоръки за това как града да се развива по възможно най-добрия начин. В този смисъл партньорството е важно. Партньорството с ученически съвети, партньорството с студентски съвети, с учебните заведения, с университетите. За нас щастие на територията на София има най-много наброй училища, най-голям брой висши учебни заведения спрямо територията на страната, най-много културни институти. И нещо, което последните години правим в тази насока е наистина да бъде активен не само центъра на града, а да бъдат активни по отношение на достъпа до култура, изкуство, образование, неформално образование и отделните райони. Така че младият човек да не е необходимо, и не само младият човек, всеки един да не е необходимо да отиде в центъра, пред Народния театър, за да посети и да стане част от културния обществения живот, а навсякъде на територията, на която той живее, да има достъп и да може да реализира, както да участва, така и да реализира свои идеи. В тази връзка ми се иска само да разкажа няколко думи за две последни инициативи, специално насочени за младите хора, които Столична община
провежда от миналата година. Това е програма София град на младите и активните. Програма, която подкрепя неправителствени организации, образователни институции да реализират младежки проекти в различни направления. Едно от тези направления е свързано с участието на младите хора в формирането именно на местната политика, в участието в местното самоуправление, в сформирането на ученически структури, които да реализират свои проекти за подобряване на качеството на нашия, качеството на живот в нашия град. Друга тема е свързана с създаването и провеждането на емблематични събития, посветени на отделни годишнини, посветени на отделни празници, всички онези младежки инициативи, включително отбелязване на Европейска година на младите хора, които могат да бъдат реализирани на територията на Столична община и в малките населени места, на територията на отделните райони. Третото направление в тази програма е насочено към онази група млади хора, които по някакъв начин са засегнати в риск. Те са от маргинализирани групи. За съжаление, все още има такава статистика и все още има проблем в това отношение. Както и превенция. Превенция на рисковото поведение, превенция на зависимостите. Така че всички неправителствени организации могат да подават кандидатстването по тази програма ежегодно. То се случва в началото на календарната година, тъй като е със средства от бюджета на Столична община, знаете, и поради тази причина проектите се изпълняват в рамките на годината. Ние вече имаме финансирани проекти, които вървят през 2022 година, но през новата 2023 следете, ще има там също ученически съвети на отделните училища на територията на София, могат да подават проектни предложения. Едно питане имаше, което изскочи от нашата анкета от младите, тези чаровни млади хора, които интервюирахме вчера с Ива. Социалните активности е нещо, Лунар беше един от хубавите примери. Има ли достатъчно информация за активностите, които планира Столичната община? И най-важното, достигат ли на езика на по-младите? Защото не винаги един прес-релиз или една по-корпоративно формулирана информация може да достъпи до там и да покаже колко красиво може да и ценно на събитие. Това е истинско предизвикателство за администрацията, тъй като предаването на една административна информация, свързана с изпълнение на закони, наредби и правилници, да достигне по най-добрия начин до младия човек е истинско изкуство, смея да кажа. Но трябва да ви уверя, че и в администрацията работят хора, които обичат столицата, обичат София и съответно се стараят това, което правят, да бъде поднесено по възможно най-адекватния начин. Лунар беше една изключителна инициатива, която се проведе в София, но аз искам да ви уверя и най-вече на младите хора да кажа, че горещо препоръчвам и най-новия Център за култура, изкуство и образование на територията на София, който превърна бившата топоцентрала на НДК и превърна в най-новия съвременен център за съвременни изкуства. Там ежегодно се случват събития, в които с голяма част от тях с вход свободен, един прекрасни модернизирани пространства, в които младите хора могат да реализират свои различни младежки инициативи. Отделно смея да кажа, че Столична община подкрепя с необходимата помощ по отношение на осигуряване на съдействие за столичната полиция. Съответно, осигурява такъв тип, може да осигурим логистична подкрепа за провеждане на отделни младежки инициативи и достъп до културни събития. Всяка седмица в София има и събитие, което се организира на тема спорт. Спорт с кауза. Съвместно с фондация София Европейска столица на спорта, знаете, от 2016 година насам София удостоена, смея да кажа пожизнено, с този също европейски приз и Европейска столица на спорта, и за наша радост всяка седмица има спортно събитие с кауза на територията на София, което всеки един човек може да се включи без значение от възрастта. Предизвикателство е. На сайта на Столична община в рубрика Спорт и младежки дейности призовавам ви и ви приканям да четете редовно. Също се стараем да публикуваме актуална информация, както за събития, които реализираме в рамките на отделни проекти и младежки инициативи. Те са свързани с участието на млади хора от София. Също така и информация за предстоящи конкурси, предстоящи обяви, свързани с провеждане на нови събития. Ето сега, например, тече обява, която е свързана с покана до младите хора на София да се включат в новия мандат на Консултативния съвет по политиките за младежта към кмета на Столична община. Да, но
някой го запомни. Ами доста дълго, доста дълго заглавие, но, да, но какво е важното да разберете? Това е консултативен съвет, в който всяка една организация, регистрирана на територията на Столична община, образователна институция, висше учебно заведение, неправителствена организация, бизнес, медии включително, може да излъчи свой представител. Всяка организация може да излъчи по един свой представител, който да участва в този консултативен съвет и да дава. Консултативният съвет ще работи в рамките, следващия му мандат ще бъде 2 годишен, 22 до 24 ще дава предложения както на нормативни документи за тяхното подобрение, така също ще участва в даването на предложения за инициативи, за проекти, които да се реализират за подобряване на целия той социо- и екологичен живот в столицата. И аз много ще се радвам да имаме участници след вас. Госпожо Гончева, аз много се радвам, че отправяте конкретна покана към младите хора, които ни гостуват тук. Но ето виждаме, че дори на терминологично ниво е трудно да ги поканим, защото говорим сякаш на различни езици. Има ли пред вас идея да създадете канали, които тези хора използват, в които те са непрекъснато? И те да разберат, че този консултативен съвет е масата за взимане на решения, както каза Ивайло, че там е едно хубаво място, на което ще ги чуят, няма да ги сплашат, няма да им бъде скучно. Имате ли идея за такива канали? За сега единственият канал, който ползваме, е през социалните мрежи. И трябва да кажа, че нашата дирекция поддържа в Facebook страницата си. Също публикува ежедневно такава информация за актуални събития. Но това, за което вие говорите, е предизвикателство и за нас. Трябва да споделя наистина с голямо вълнение, че през последните години подкрепяме и стимулираме иновациите и в тази връзка създадохме Академия за визионери. Там вече индивидуалният млад човек от София, всеки един, който е на възраст между 15 и 29 години, такова каквото е изискването по закона за младеща, може да участва, като предложи свой личен иновативен проект, да го защити, да работи заедно с ментори в 5 отделни направления, свързани с култура и изкуство, наука и иновации, спорт и здравословен начин на живот, неформално образование във всяка една от тези 5 теми, да предложите ваша иновативна идея, включително за това как да бъде подобрен езика и комуникацията, за да стигат едни сложни послания от езика на администрацията на един разбираем език до младите хора. Това са идеи, които и за нас са предизвикателство и ние ги очакваме от младите хора. Много благодаря. И към теб и твоя събеседник, Георги Богданов, изпълнителен директор на Национална мрежа за децата. Нека да благодаря първо на Георги Богданов, защото днес е Златната ябълка. Една голяма инициатива на Национална мрежа за децата, която пък обединява над 130 организации, които работят с деца и семейства. А Златната ябълка е награда, която е призвана да дава отличие на хората, които са герои на децата, които са приятели на децата. Така че първо много благодаря за това, че сте тук. И ние благодарим, че сме тук. Какво означава всъщност приятел на детето през погледа на една организация, която толкова близо участва в живота на децата, която пише бележник всяка година на управлението, която измерва начина, по който ние осигуряваме една наистина качествена среда на децата спрямо конвенцията за закрила на детето? Ами първо ми се иска да кажа, че ние от Националната мрежа за децата, които обединяваме над 130 организации и активни граждани в България, много деца и млади хора са част от мрежата за децата, ние сме всъщност едни активисти, които се борим за правата на децата и искаме децата в България да имат права, независимо от техния етнос, независимо от това къде живеят, от материалното им положение. И в този смисъл правим доста неща. Но това, което ми се иска да кажа е, че ние годишно помагаме на над 140 000 деца, които са живеят в много трудни условия. Някои от тези деца са бити, изнасилвани. Има много сериозни проблеми и трудности, които организациите по места помагат на тези деца и на тези млади хора. И се опитаме наистина да направим така, че децата, изобщо и градовете, и компаниите да бъдат приятели на децата. Изобщо да живеем в едно приятелско общество. А да живеем в приятелско общество, какво трябва? Трябва първо ние, възрастните, да не просто да казваме, че децата са наши приятели, а да правим така, че независимо от нашата дейност, която развиваме, да мислим за децата
като едни хора, които след време ще бъдат възрастни и ще бъдат независими в своите дейности и във всичко това, което правят. А енче Златната ябълка, ние отличаваме героите на децата през изминалата година и всяка година в навечерието на 1 юни, не го правим точно на 1 юни, но на 31 май всяка година, връчваме Златната ябълка и Българското национално радио също така е носител на Златната ябълка. И много други, разбира се, и общини, и училища. Всяка година имаме училище, което е носител на наградата, тази година също. И имаме дори и обикновени хора, които са направили нещо значимо за децата и за младите хора. Имаме хора, които са лекари, които са просто активисти. Деца дори имаме герои, които са част от Златната ябълка. Вие давате един сертификат, компания Приятел на детето, защото докато говорим за институции, неправителствени организации, самите млади хора, които се грижат за себе си, бизнесът всъщност е една много важна гледна точка към средата. Защо и как? Ами, много е важно, защото родителите на тия деца са в тези компании и те работят там. И много често майките с деца, които са в тези компании, е много важно средата, в която те работят, да бъде достатъчно добра, така че компанията да предоставя услуги и за родителите, които отглеждат деца. Да има условия за кърмене, да има условия за различни инициативи вътре в самата компания. Много често самите компании пък реализират свои собствени инициативи към децата и младите хора. И, например, едно от нещата, които правят много от компании, да подкрепят различни инициативи и училища. Съвместно с УНИЦЕФ миналата година ние разработихме един национален сертификат, компания Приятел на детето, и всяка една компания, която иска да бъде приятел на детето, а той има много такива компании, които искат, те трябва да направят така, че да оценят своите собствени усилия по отношението на човешките ресурси, т.е. по какъв начин помагат на служителите да отглеждат по-добре децата си, какви са техните PR инициативи в самата компания, така че, нали, децата, когато са представени в някакви реклами, не са представени като глупави, нещастни и такива, които по-скоро, ох, миличките, нали, нека да направим така, че те да бъдат милозливи, така да се каже. Така че е по-важно, и другата голяма тема е какъв е продуктът, който компанията предлага. Може този продукт да бъде производство на метали, но ако тези метали разрушават околната среда, значи тази компания не е достойна да бъде приятел на децето. Тоест етичен бизнес по силата на всички стандарти на глобалния договор. Тоест не може една мръсна компания с добри пари, обаче да излезе като чист бизнес, защото се грижи добре родителите вътре, да са спокойни, щастливи хора. Ами имаме много компании, които имат доста вредни дейности в България. Именно. Но правят пък страхотни неща за училищата в регионите, нали, които те работят. Това не е ли индулгенция за чиста съвест обаче? Ами, какво да ви кажа? Може би в известна степен пък и тия компании не са направили така, че да могат да имат по-екологично чисто производство или пък правят някакви усилия, но не е възможно да ги достигнат. Важното е все пак компанията да мисли за тези неща и да ги реализира. Така че тези първите три компании, които са отличени с този сертификат компания Приятел на детето, са така компании, които са изключително важни и дават възможност от тук насетне да правим много повече неща, разбира се, от тази година нататък. Така че това е важно. Като хора, които създавате бележника, по който оценявате как държавните институции си вършат работата, общо взето средните оценки не са много повече от 3. Къде тук щахме да питаме колко можем да дадем на правителството, да, или на държавата. Ако трябва да пишете оценка на правителството, дали на това, дали на предишни, дали на управлението в София, каква оценка между, нали, 2 и 6, както си е, да, в училище? Защото ние можем да бъркаме. И той ще ви каже после каква е оценката на експерт. Колко ще дадете? Давайте спокойно. На кмета, на общинския съвет. 4. Добре. Добър че. Ако искате, вземете микрофона от Елми и просто всеки от един от този ред да даде по една оценка. Давай. Започнахме с 4. Добър. Ами и аз бих дала 4.
Добре. Да, и аз бих дала 4. Ама моля ви се, излезте малко от четворката, давайте по-смело. Ами аз също бих дала 4, според мен това е най... Е, не, това е реда на четворките. Добре, я да видим сега. Това според мен е най-така подходяща оценка за сега. Аз ще кажа, че това би любилата оценка. Добре. Аз бих дала също между 4 или 4,50, нещо трудно. 4,25. 4,25, добре. Давайте сега другия ред. Но казвайте и защо. Три минава. Три минава, да. Три минава. Ами, аз бих казала 3,75. Трябва ли да се аргументирам? Да, да. Добре. Ами, има чудесни програми. Прекрасни хора, които са инициативни, имат желание да се свърши работа, но те са някакси попаднали в сянката на хора, които имат много по-нечисти замисли. И някакси работата с децата в случая не е толкова ефективна, колкото се планира да бъде. И на нас реално ни се иска да е. И да, но се надявам в бъдеще да се дигне оценката. Аз бих дала 5, просто защото наистина има програми, но както каза и Мира, смятам, че има много, къде, много неща, които да се подобряват в бъдещето и да се дава повече глас и свобода на младите. Това е много важно. Няколко пъти се чува. Повече глас и повече чуваемост. Да, аз бих дала 4-4,50, защото имам чувство, че не се слушват моите хора и питат, но просто за да мине, да. И аз бих дала 4, макар че все пак има програми и затова според мен така се оформя по-положителната оценка, но пак заради липсата на изслушване реално трябва да бъде нещо по средата, може би. Доста пъти се наслагва липсата на слушане. А тогава... Ами... Господин Богданов? Да, това, което... Това, което ние искаме да дадем шестица на управляващите. И много ни се иска да го направим, но някакси не можем да го направим и някъде вървим около 3,11. Бяхте най-близо. И някъде около минава. Тройката върви оценката на правителството и на държавата по отношение на грижите за децата. Няма как да имаме висока оценка, когато 440 000 деца, това са почти половината от децата на България, живеят в бедност. Има деца, които заспиват гладни. Има деца, които са бити, изнасилвани, прибивани и няма центрове, в които те да могат да бъдат подкрепени и да бъдат, да им бъде показана, да им бъде дадена помощ. Социалните работници в България са претоварени, недостатъчно подготвени по отношение на това да помагат на децата. И другото, което е, България е единствената държава в Европейския съюз, която нямаме детска болница. Едно дете, когато отива, когато е болно, когато има много сериозни проблеми, един родител понякога обикаля 14 отделения в София, за да открият какво, от какво е болно това дете. А след това, пък, когато започне да се лекува това дете, то трябва да пропътува много клиники в София, за да отиде от едно място до друго място, за да може да бъде лекувано. Така че няма как да дадем висока оценка, на нас много ни се иска. И не е толкова важна оценката. По-важно е какви са препоръките на правителството и доколко правителството и държавата прави така, че децата и младите хора живеят по-добре. Има неща, които правителството ги взема предвид, но има неща, които не ги взема предвид. Но наша е ролята и на възрастните, и на децата, и на младите хора да отстояваме и да се борим за всичко това, така че да имаме детска болница, да нямаме бедни деца. И между другото, Европейския съюз има една инициатива, която се казва гаранция на детето. И понеже темата е свързана с правата на децата, и не с правата на децата, а с Европа, гаранцията на детето е един механизъм, за който ние, Национална мрежа за децата, сме се борили да я има в Европейския съюз. 5% от Европейския съюз, от Европейския социален фонд, ще бъдат дадени на България в следващия период от време само за бедните деца.
само за това децата да, някои децата да имат поне една храна, едно хранене, топъл обяд или топъл вечеря в училище или някъде другаде, да има жилища по-добри, да може да имаме достатъчно детски градини и достатъчно места за детските градини. Така че това са все механизми, които тепърва Европа е насочила към България. Има стратегия европейска, която се реализира в, в Европа, но в България нямаме стратегия за детето. Тоест, ние имаме една, нямаме стратегия какво искаме държавата да направи за децата на България. И това, тази стратегия беше преди време премахната миналите управления за това, защото се подадоха на дезинформация и пропаганда. Така че това са теми, които са изключително важни. А за да имаме щастливи деца, за да имаме приятелски настроени деца, трябва да имаме стратегия и визия на къде искаме да се развият децата и всяко ние самите. Всяко едно отговорно развито общество поставя децата като приоритет. От това, което казахте, излиза, че в последните години то не е било и оттам има тази причинно-следствена връзка, защо 440 000 деца живеят в бедност. Но мисля, че ако можем да оформим като призив в тази наша дискусия към Европейския парламент активно гражданско общество, активно изискване, за да има стратегия за детето, за да има чуваемост на децата, това, което чува в момента. Ние трябва да бъдем активни като общество и да не приемаме всяка една дезинформация и маскировка на политики за нещо, което действително е. Много благодаря, господин Богданов. И сега към Асен Александров. С който ще направим нещо иновативно и сега ще си разменим местата, за да може да представи своята презентация. Асен Александров, директор на 51-во училище Елисавета Багряна и председател на Сдружението на директорите за средно образование. Пищов презентация, официален Пищов, ето, нали, вместо да разрешен. Се криеш. Да, разрешен Пищов. Чувате ме, нали? Добре. Така. Училище на бъдещето, ето дал съм ви една картинка, но представете си, че примерно в училището на бъдещето влезат ученици, да речем, в 75 училище от София. Считате ли, че влизайки ето в тази сграда, нещо се промени? Нищо, освен, че учителите се чувстват по-некомфортно, защото вероятно няма да знаят как да се оправят с някои уреди, нищо повече няма да се случи. Ето училище на настоящето. Това е една рисунка на наша седмокласничка. Спечели конкурса за най-добра училищна рисунка. И тук се вижда, но тук се вижда духовност, изкуство, техника. Абе, вижда се нашия дух на 51-во училище. Продължавам нататък. От настояще към бъдеще, как ще отидеме. Тук ще ви изненадам всичките, тъй като аз съм известен, вероятно съм един от най-технологичните директори. Всичко от Тадо Ями Ей, познаете. Обаче, аз твърдя, че училището на бъдещето не са технологиите, не е в технологиите, а в ценностите, реализирани с помощта на технологиите. Технологиите ще помогнат за това нещо, но училището на бъдещето, това е училището на новите ценности. То е еволюция на технологии, не на технологии, а на мислене и на менталитет. И то не е оценки, точки, цифри и така нататък, документи. Това е ценности и послания. И най-важно, което не съм го написал тук, хора, които по подходящ начин да дават подходящите послания. Обаче тук възниква един друг въпрос. Значи, основният въпрос не е кое е най-доброто, а кой казва, че кое е то. Разбирате ли ме? Значи, общо взето, разбирането за най-добро е коренно различно на различните групи. По-нататък ще видите, че нещата, които според мен са признаци на училището на бъдещето, общо взето като че ли са консенсности до момента, в който трябва да се приложат на практика. Най-важните умения на 21 век и тук почти има разбиране в световен мащаб. Забележете кои са. Кои развитие на кои умения. Нарочно съм дал малко чуждици, защото те така са известни в английската литература. Колаборация, комуникация, креативност, концентрация, критично мислене. Колаборация е възможността да работим в екип. Сега, помислете си, първо, новите технологии, дали
примерно телефоните, телевизорите, интернет, дали по-скоро не пречат на развитието, дали по-скоро не спъват развитието точно на тези умения. Комуникация, креативност, концентрация, критично мислене, по-скоро като че ли това, което правим в училище, дали ви изпитваме за вашата концентрация, критично мислене, екипна работа, като че ли не. Ето това са уменията на бъдещето. И то защо? Защото в световен мащаб се чувства дефицит точно на тези умения. А това са уменията, които трябва да се развиват. Учим за живот. Това е правило. Това го е казал още Айнщайн. Айнщайн е казал, че всъщност доброто образование е това, което става в главата ти, след като забравиш всичко, което си учил. Така че, да. И смисъл за живота какво учиме? Ние искаме хората да бъдат щастливи, здрави и успешни. Успешни в личния си живот, в професията си, във всичко, което се... И да са щастливи и здрави. А всъщност, какво учите в училището? Неща, които май не са свързани с това. И на пръв поглед всички ушки им са съгласни до момента, в който не трябва да се променят програми и така нататък, съдържание и започват математиците. Оставете ни логаритмите, другите викат, оставете ни кетоните, нали, патриотите, оставете Хаджи Димитър и така. Сякаш ако нещо го няма в учебниците, никога няма да го разберете. Ние живеем в друг свят. Това не е света на учебниците. Това е света на информация от всякъде. Чекай, аз нещо натиснах тук. Май тук натиснах. Да. Ето. Така, много важно нещо. Учим. Това е характеристиката на училището на бъдеще. Учим навсякъде, по всяко време, от разнообразни източници. Обърнатата класна стая. Нали? И тук трябва да кажа за нещо, което аз наричам тотална глупост. Тоталната глупост беше, че когато се обсъждаше програмата образователната миналата година, имаше някои, които казваха един или два учебника. Представете ли си за какво става дума? В 21 век един или два учебника. Тогава едно или две радия, една или две телевизии и един или два вестника, в които да има правилните послания, добре подбрани за... Значи, вие учите от всякъде. Ние в нашето училище това правим ли го? Правиме го. Имаме си облак. Там се качват местата. Може да от всякъде да си взимате информация и така нататък. Обърната класна стая означава, че вие, както искахте, между другото искам да се похваля, че миналата седмица, дори без да знам, че те ще бъдат тук, ние се разбрахме тази седмица, да. Имаше съвет, ученическия съвет, и те ми дараха около две странички, как си представяте училището на бъдещето. Опитвам се така да го вместна, но по мой си начин даскалски. Да, има някои, те ще кажат, но има някои да. Неща. Значи обърната класна стая е дефина, както вие казвате, искате да сте активни. Това е обърната класна стая. В училище дискутирате каквото сте прочели сами. Имате право да кажете погрешното мнение и да разберете защо е погрешно, но вие помежду си да се убедите. По-нататък. По един или друг начин, силни междупредметни връзки и проблемно базирано обучение. Общо взето, нашето образование в България е много разделено. Математика си е математика, физиката си е физика, химия, биология и така нататък. Обаче в живота нещата се случват един процес е свързан с десетки неща. Ето виждате тук, нарочно исках да видите тази картинка. Разглеждайки царевицата, тя може да се разгледа от гледна точка на различните науки. Това правим ли го в нашето училище? Правим го. Това са междупредметните уроци, между 4, 5, 6 предмета, за да видите един процес от всякъде. Всъщност, дори в Финландия, които те са водещи, те вече не изучават предмети, а изучават явления. Примерно, те изучават 2-3 седмици явлението ток и го разглеждат от всякъде. По този начин, явлението хартия и така нататък. Проблемно базираното обучение, това беше проектът, по който работихме и сега работиме. Тоест,
Първо, когато искаш да обучаваш учениците, ти кажеш, ние искаме да решим този някакъв проблем. Например, какъв да е проблема? Проблема е за, да кажем, защо хората са агресивни. И започва да се разглежда от всички гледни точки. От гледна точка на литературата, на историята, на философията и така нататък. Това е целта. Преди да научиш нещо, трябва да разбереш защо ти трябва. Да разбереш по-дълбокия смисъл. И тогава вече запомнянето е много по-лесно. Творческа учебна среда и екипна работа. Да, това трябва да направим. Общината... Тук ли е общинарката? Тук? Не, да. Тук е? Да. Там. Няма да минете без пари. Трябва да давате пари, за да... Защото до тук малко ви улесних. Викате си, той е готин, значи без пари ще минаме. Не ли там някакви послания и така нататък. Трябва си пари. Е така да изглеждат нещицата. Децата да могат да учат в такава творческа атмосфера. Такова училище като началото няма да имаме много, защото... Защото, нали ви ясно, че няма как да се построят повече от 50-60 нови училища в следващите 5-6 години. Трябва да реновираме тези, които си ги имаме и те трябва да бъдат по този начин. Тук голямата борба е с пожарната, ама няма да ви говоря. За пожар, наш пожарникар няма да разреши това. Ще каже, според нашия пожарникар всичко трябва да бе бетон и стъкло. И стомана. И сега, според мен е най-най-важното, ама най-най-важното, което е, то винаги си е било, то не е училище на бъдеще, а училище на винагито, това е възпитание на характер и добродетели. В нашето училище, кое е най-новия проект, знаете ли, по който кандидатскаме за иновативно училище тази година? Възпитание на 51 добродетели за 51 седмици в 51-во училище. И си имаме програма. Всичките тези са развити. Общо взето това, което сме си казали сред учителите е следното. Добродетели могат да се възпитават в училище само когато това става в естествената среда. Например, някой ученик е агресивен към своя съученичка, дърпе, щипе и така нататък. Учителя прекъсва, който е урок, дори и за квадратните уравнения, аз нали съм математик, прекъсва се и се занимава с този проблем. 5, 10, 15 минути, докато разберат децата в контекста на нещата. Или пък друго нещо, имат свободен час. Всеки учител е подготвен по тези теми да се разговарят. Вие питате, абе, много ни е интересно да си поговорим за честността. Защо някои са честни, други? Защо нечестните по-лесно си издигат от другите и така нататък. Ето това, вие трябва да имате винаги възможност да говорите, Бояне. Ти си, нали, психолог. Така, и това е основно. И сега нещо, което е супер характерно за нашето училище. Това е стима. Изкуството трябва да е част от всеки урок. Защото? Защото... Най-лесно се запомня нещо, което преживяваш. Нещо, което се свързва емоционално с него. А изкуството е именно тази връзка между рационалното и ирационалното, ако така мога да кажа. И нещата, които преживява, се запомнят. Помнете си кои филми най-много помните. Тъжните филми, които са ви докоснали. За съжаление. И много веселите, които пак са ви докоснали. Разбира се, спорт и здравословен начин на живот. Между другото, на 51-во училище спечели столичния конкурс 2017 година за здравословен начин на живот. Тогава, когато се кандидатваше за столицата, при нас, вие знаете, имаме 5 витрини с купи. Спорта, масовия спорт е нещо, което трябва да се развива и здравословния начин на живот. Вижте, това училището на бъдещето не е кой знае колко различното училището на настоящето. Просто тези неща могат да се спазват и сега. Много нещо. Учениците минават през разнообразни учебни модули, за да открият своето признание. Нашите учебни програми са много еднакви за всичките. Всичките от първи до 10-ти клас учат почти едно и също нещо в 90% от времето си. И как да разберат кое е техното призвание? Те учат всичките едно и също нещо и това трябва да се разчупиме. Нали? И аз ще кажа след малко как да стане това. Учене на различни скорости. Ученето на различни скорости го промотирам от много време. Някой казва, това е дискриминация. Знаете ли какво се получава? Понеже тук са Националната мрежа на децата, ние
казваме, искаме равен старт, обаче знаете ли какво постигаме? Постигаме равен финал. А равният финал, това е темпото на най-бадния. Нека да не правим. Хората са различни. Като казвам, различни скорости, не най-кадърните да им дадем нещо друго. Защото един е кадърен в спорта, друг е кадърен в математиката, трети в хуманитарните науки. И за това всеки трябва да избере модула, в който е най-добър да си го изучава на по-добро ниво. Индивидуализация на учебния процес. Едно нещо. Премахване на груповата единица клас. Абе, това почти никъде го няма в добрите образователните системи. От първи до десети клас те си ходят едни и същи деца, непрекъснато учат едно и също нещо. Значи, вие с Дафин сте в класа по математика заедно, обаче в класа по история си с нея, в класа по география си с нея, защото имате различни интереси, различни възможности. Това е една от най-важните характеристики за училището на бъдещето в България. Всеки да си върви с неговите интереси, с неговото темпо. Това ми го бехте написали. Така. За всеки талант най-добрия ментор. Това е една идея, която е вече технологична и която съм я чул от израелския министър-председател, който преди имах възможност да се срещна с него. Преди 5 години беше министър на образованието. Той казва така. Ние в Израел сме решили за всеки талант да по математика. Специално да осигуриме най-добрия учител. Как ти си в някакво село в пустинята искаш да видиш, искаш таланти по математика. Обаче не може всички да отидат в Тел-Авив или в... Какво правят? Правят видеоклас, нали? И 10-те деца от цялата страна имат най-добрия ментор, най-добрия учител по математика. Това може да го постигнем и на национално ниво, и на областно ниво и така нататък. Аз съм написал някаква концепция, дал съм я на министъра, между другото. И това е почти... Това е предпоследният слайд. Формиращо, а не етикиращо оценяване. Това е супер важно. Под формиращо оценяване се разбира. Примерно, ти ако си един футболист и ти правят всекви тестове, какво ще ти каже този треньор? Ще казва, ти си за 4 или за 3. Не. Ще ти каже, виж какво. Ти има страшен дрибъл, добре спира с гърди, обаче си слаб в играта с глава. Това ще подобриш. Това му казва, ти си добър в това, подобри това, за да станеш най-добрия. Това разбирам. Ето тук е моя часовник. Епа. Тичам. Ей, са реклами напри. Така. Защото са най-скъпи. Тичам и какво си виждам? Виждам си постиженията. Моите постижения. Сравнявам ги с колко ми се увеличава скоростта. Пулса си виждам. Има една метрика колко въздух издишам. И аз се сравнявам всеки път с самия себе си. Да, има една таблица, в която виждам какви са средните постижения за хората на моята възраст, но непрекъснато виждам себе си и се усъвършенствам себе си. Това е супер важно и бих казал, училището на бъдещето е щастливото училище и накрая с точно с едно изречение си представим така. Ако си представим училището на бъдещето като едно тяло, бих казал, че мозъка, това са природните и хуманитарните науки. Сърцето, това е изкуството. Душата, това са добродетелите, които трябва да се възпитават в училището. Разбира се, за да може това тяло да функционира добре, то трябва да е здраво, да спортува, да се живее здравословно и за да има комфорта, трябва да бъде, да живее в един и да работи в един уютен дом. Така си представям аз училището на бъдещето. Мерси, това е за аплодисменти. Айде. Ако... Аз исках да се върна в училище, ако това нещо се случи и реализира. Мога да дам един пример с огромни благодарности и за да продължим с твоят събеседник Денис Димитров. Пример, който собствената ми майка ми даде с очен лекар, точно за това, което казахте, комплексността на изучаване на проблемите. Има нишови... строго специализирани лекари, такива, които наистина познават медицината доста обстойно. Очен лекар, който хвана сърдечен проблем при майка ми, по проста причина, че човека наистина не се спря до собствената си специалност, а влезе по-надълбоко. Сега много благодаря на Асен Александров. Оставате участник в активната ни дискусия. Само моля, Митко, за... Разбира се. Това устройство. Само да кажа, че София Тех Парк за втори път е домакин на
на наша дискусия и винаги сме казали от Радио София, че много обичаме място, което да е толкова уютно, което да променя буквално въздуха, средата и настроението от момента, в който влезеш, защото това е хъб за младежи, това е хъб за иновации, това е хъб за наука. Тук много хора създават и се чувстват добре. Затова поканихме и Техно Меджик Ленд. Денис, заповядайте с вашата презентация. Здравейте, аз днес ще ви разкажа за Техно Меджик Ленд. Като цяло няма как да пропуснете сградата, без значение дали влизате в София или излизате от София. Това е един от малкото надлези, да не кажа единствения надлез на Цариградско шосе. Проектът е съвместен на софтуерна фирма Логика, Технологика и София Техпарк. Това е интерактивен център за технология и науки. И днес ще ви говоря за добри образователни практики, насочени към деца и младежи. Каква е нашата кауза? Нашата кауза е да направим науката и технологиите достъпни, вълнуващи и разбираеми, като не искам да разбираме науката като нещо плашещо, като нещо скучно, което хората по този начин го разбират, защото науката като цяло се среща във всяко едно нещо, с което се занимаваме. Дори и това също беше наука. Да запалим интереса към природонаучните дисциплини, математиката, по-познато като STEM, което е Science, Technology, Engineering and Mathematics, и в последно време се добавя и една нова буквичка, която също се отнася за изкуство. Art. Да осигурим възможност за експериментиране и учене и да предадем реален образ и значение на ролята на неформалното образование. Това, което се каза преди малко, че не е нужно абсолютно всяка вид образование да се случва в класната стая. И къде всъщност развиваме нашите знания? Развиваме ги в областта на информационните технологии, роботиката, математиката, физиката, химията, гражданската наука и това, което ми казаха да добавя, астрономията в момента. И за кого всъщност е направен Техно Меджик Ленд? Първо тук искам да ви кажа аз как намерих Техно Меджик Ленд. Когато дойдох за първи път, нищо приличам на 17 годишен, по-голям съм от 17 годишен, се почувствах като дете, защото за сграда, която специално първата зала, в която влязох, за място, което не е с особено големи размери, успях да прекарам 3 часа в това, за да обиколя абсолютно всяко едно място, да видя всеки един експеримент как се случва. И всеки един експонат, който е нареден, и като казвам експонат, не го приемайте като музей. Много се надявам да се качите после или когато имате възможност да го видите. То е за всяка хора, за хора на ученическа възраст, за студенти като мен, за родители, за учителите, за това, което ви казах с тем преди малко, и като цяло за много широка публика от хора. И какво правим ние? Запаваме интереса към науката и технологиите и създаваме общности, които, когато се качите горе, ще видите, че не са само от деца, не са само от родители, са от абсолютно всеки възможен човек, който би могъл да се качи горе. И как постигаме своите цели? Постигаме целите си с експозиции, с интерактивни експонати. Точно това, което ви казах преди малко, че когато се качите горе, ще ги видите. Ма това е покана. Ти 3 пъти, нали? Един вид след... Даже след малко ще можете 2 покани. След малко да се качват. Добре. Да, разбира се. Днес е вторник, работим. С демонстрации, работилници и STEM занимания, които допълват преживяването, с курсове за създаване на практически умения и тематични събития. И как всъщност ги правим? Учене чрез преживяване, учене чрез правене, геймификация, дигитални стимулации. Не може ли игровизация? Може. Добре. Pure Education, мисии, да. Blended Learning, проектно базирано обучение, Tinkering Club и стримване на видеосъдържание, което в последно време стана доста модерно, имайки предвид пандемиите. Три за късмет. И всъщност, как помагаме на тази област? Какво изпълняваме в тази област? Демонстрации, лабораторни лекции, онлайн и на място. Разработваме и провеждаме на занимания по поръчка, консултираме ученици, преподаватели, организиране на групове посещения, създаване на видеосъдържание, като имаме над 250 създадени видеа до момента, интерактивни онлайн събития, които се случват по Zoom, ние може да си говорим, не е само вие да ви говорим, както
се случва в момента. Има дискусия не само ние на вас, а и вие на нас. Обучение на учители, създаване на виртуална реалност и добавена реалност, учебни практики и апробиране, демонстриране и адаптиране на оборудване и методики. И тук ще ви покана вече за пореден път. Работим всеки ден. Без понеделник от 10 до 6. Това, което искам да ви кажа, всеки път, който минавам от тук, всеки път съм се нагласил да дойда да го видя какво е. Всеки път съм си казал, аз какво ще идам, нали, на 5 години ли съм, дете ли съм. Нали, вече е късно, майка ми не ме води на такива места. С голямо удоволствие идвам. Наистина идвам с голямо удоволствие, като демонстрации, които се водят са всеки почивен ден от 12.30 и 15.30. Няма как да ни пропуснете. Ще ни видите по пътя. Нашите мрежи може да ги намерите тук и като цяло винаги, когато напишете в Google Techno Magic Land, ще ви излезе. И там може да ни намерите всичко. Много ми харесва работното ви време всеки ден, както виждаме. Има и почивен ден. Много ми харесва поканата към всички млади хора, които в момента ни гледат и в Zoom, и в нашите стримове. Тоест, това е едно място отворено за всички хора. Това е място за абсолютно всички. Достъпът е свободен и те могат да гледат, да се учат. Преподаватели, учители, ученици, всичко. Защо по наше време такива неща май нямаш? Имахме бригади за вадене на моркови от Негован, което пуснате. Е далеч, пак беше обучително, но ето сега това повече го разбирам, учене чрез преживяване по този начин. Само да кажа, че аз, за да се вмеся в 10 минути, казах какво трябва да се направи. Все едно заедно сме правили тази презентация. Той каза как. Да. Знам как да се... Ще го кажа също, но нямах време. Но... идеално стана. Хубаво, че се допълвате. Това е много може важно. Може да си размените микрофон. Да. Като човек, който все още се образова всъщност и все още се обучавам, и е пределно ясно колко не ви се случва, колко не ви се слуша, колко не ви се гледа такава лекция. Разбирам ви, смисъл, видях ли докато се да отпред, видях с какъв огромен интерес наблюдавате и мисля, че ще ви е пределно по-интересно да се качите. Пети път. Запалиха очите, така че още малко ни остана до края на дискусията, но мисля, че става много интересна. И сега към последния ни събеседник, когото не крия, че познавам. Това е една млада дама, част от така една компания от 5-6 човека, които като разбраха, че няма денонощна библиотека и защото като цяло няма място за учене в Студентски град, тъй както си бяха студенти, така се направиха на кметове, взеха, че си го създадох. Така че те бяха и от будителите на годината. Когато някой не ти позволява или няма начин, или не си приоритет и не знам си още какво, просто го правиш. Искам да ви ги дам за пример. Така, приятно ми е да Цветомира се запознаем. Цветомира Георова. Аз съм Цветомира, като всъщност съм един от основателите на Study Hub, денонощната библиотека в Студентски град. Всъщност в момента ще мина накратко през историята, за това как стигнахме до идеята, какво направихме тя да се случи и какво ни накара всъщност да действаме, независимо, че все още бяхме първи курс студенти и нямахме абсолютно никакви знания за това какво и как трябва да се случи. Това, тъй като предполагам сте от София и сте ученици все още, голяма част от хората тук, но всъщност това представлява общежитието в Студентски град. Не знам дали сте ходили на гости, но долу-горе не се е променило в последните 30 години. В момента познато, малко са ги поуправили. Има доста така подобрения в ситуацията, но това е нормално общежитие и това е хубавото. В смисъл, има много по-лоши ситуации. И всъщност аз и моята колежка, с която учихме тогава в факултета по математика и информатика, живяхме в такова, тъй като сме от Бургас. И всъщност една вечер трябваше да пишем домашни курсови работи до късно вечерта, тъй като на следващия ден ни беше крайния срок. И за квартирантката ни, с която живяхме в една стая, малко по-малка от тази, трябваше да става рано сутринта, рано 5-6 сутринта за работа. Следователно ние нямаше как да учим в стаята, защото нямаш отделно място, т.е. ще изсветиш, ще и пречиш. И всъщност опитахме в читалнята, която обаче беше заключена и някъде се беше загубил ключа. И стигнахме с няколко човека до една бензиностанция в края на Студентски град. В 4 сутринта... Защото е денонощна. Да. В 4 сутринта бяхме повече студенти там, учещи за сесията си, отколкото реално хората, които работиха там.
което беше малко фрапиращо, защото реално погледнато, когато тръгнеш в студентски град, нали, още в началното клипче някой спомена за студентски град и как не е неговото място за живот, но в крайна сметка студентите, когато отидат да учат, те нямат много варианти за това къде да живеят. Това ти е най-добрият вариант, докато все още си първи, втори курс. И всъщност, когато тръгнеш по студентски град, можеш да видиш много хора насядали по фантастико, по хранителните магазини, които седят, учат, отворили учебниците. Общо заето това е начинът там. И аз и моята колежка, всъщност Мартина Георгиева, с нея ни дойде идеята за това да създадем библиотека. Денонощна, която да работи през цялото време за студентите, независимо кога имат лекции, кога имат упражнения, кога работят, просто да могат по всяко едно време да дойдат. В началото започнахме, както казах, без абсолютно никакъв опит. Бяхме първи курс все още, нямахме никаква идея какво се случва, как работи създаването на такова пространство, защото все пак това са много финансови ресурси и много труд, които трябва да се вложат за нещо подобно. Но започнахме, просто си разчертахме на един лист А4, долу-горе как искаме да изгледа, къде искаме диванчета, къде искаме масички. Перфектно. В следващия момент обаче започна трудната част. Реално убеждаването на институциите, на компаниите, на хората, които трябваше да ни помогнат, за това, че има нужда от нещо подобно. Защото студентски град има малко по-специфичен статут, като квартал в София, че така, нещата не се развиват много добре в него. И студентите обичат да пият, да пушат и да ходят по дискотеки. Което със сигурност не е така, като минеш по студентски град и видиш всички пучещи в 12 часа в фантастико. Това бяхме си намерили едно помещение, работихме заедно с един университет с идеята, че така ще го направим заедно. Ние като неправителствена организация, хората, които тръгнахме да създаваме това и университета. Но в крайна сметка нещата там пропаднаха, но това беше начинът, по който ще да изглежда първото ни пространство. Стигна само до визуализация в крайна сметка. След това получихме подкрепа от доста организации до това да работим в началото с други неправителствени организации. Дори София Тех Парк бяха едни от хората, които ни подкрепиха. Руби, всяка една от организациите, малко продуктово позициониране, но в крайна сметка без тях ние нямаше да успеем да го направим това, защото те ни дадоха финансовите ресурси и мебели и всичко, което е нужно. За това всъщност да успеем да създадем това пространство, което в момента изглежда така, ще покажа малко повече снимки. Това бяха събития, които правихме още докато всъщност то нямаше пандемия. След това спряхме събитията поради ситуацията, но реално погледнато преди това правихме игрови вечери, за да може хората да се запознават, да си комуникират различни събития, като една поредица професионалистите говорят, която всъщност беше за това да се покаже вече когато завършиш университет, какво ще е предизвикателството, какви ще са трудностите, върху какво да се концентрираш сега, за да може да ти е по-лесно после. И кои неща ти ги представят като много по-трудни, отколкото реално са в истинския професионалния живот след това. По този начин... Оп, малко попрекалих. Чувствителни за копчета. Да. Така. По този начин всъщност изглежда в момента пространството. Има доста места за учене. Имаме много голяма библиотека, която от книги, както от университети, така и от дарения от хора, които просто са искали, вече са ги прочели 1, 2, 3 пъти и са искали да ги дадат за по-добро ползване, някой друг, който не ги е чел. Работим с няколко университетски библиотеки, които ни дариха директно техните издания, които в момента използват, за да може студентите им, като дойдат при нас, да има от какво да се подготвят. Особено за по-специфични теми, които всяка година се променят нещата. И всъщност покрай цялата тази работа, защото ние отворихме пространство 2019 година, т.е. то вече съществува 3 години. И през цялото време работим с студенти и млади хора. През цялото време всъщност се опитваме да се ангажираме с различни неща, които могат да бъдат свързани с младежи, защото ние самите сме младежи. Аз все още съм студент. Също така. И всъщност видяхме, че един от основните проблеми е търсенето на първа работа, след като човек завърши дали ще училище, дали ще университет, няма значение. И всъщност решихме да създадем
една платформа, която се казва CareerHub.bg, която е специално за хора с до 3 години опит. Идеята е всъщност в тази платформа всеки един човек да може да кандидатства за позиции. И по-специфичното е, тъй като и ние съвсем наскоро екипа сме се сблъсквали с това да си търсим първа работа и знаем колко е трудно понякога от гледна точка на това да покажеш какви знания имаш, докато все още нямаш никакъв опит. Защото да, университета дава опит, училището дава опит, но то дава опит по-скоро за това да работиш, да знаеш кога ти е крайния срок, да си свършиш нещата в срок, да работиш групово. Точно това, което всъщност господина преди мен каза, че няма тази... Учиш различните предмети, така е, но нямаш общата нагласа за това как трябва да се държиш след това, нали, от гледна точка професионалния свят, който в един момент така ли иначе ще ти се наложи да влезеш в него. И точно поради тази причина направихме два теста, които са кариерен и личностен. Всъщност направиха професионална компания, която се занимава с това, за да може да се покаже малко повече какви са нагласите на младите, каква компания търсят и да няма много голямо разминаване между това. Всъщност, окей, компанията се представя за млад и амбициозен екип, но в следващия момент екипът е над 50 абсолютно всички и изобщо не са амбициозни, а по-скоро всеки се опитва да се скатае. Нали, тук идва малко от гледна точка на това да попаднеш в правилната култура още в първия момент, в който започнеш да работиш. Защото по този начин ще можеш да се изкачиш. По другия начин, ако не попаднеш в тази култура, просто можеш да се превърнеш в job hopper, което е всъщност сменянето на позиции много често, което, разбира се, нито ти дава възможност да се развиваш, нито стои добре и за бъдещия ти работодател, което може да е мечтание, ама... Да. И всъщност това е екипа, който стои зад Study Hub и Career Hub след това. Абсолютно всички, всъщност вече не всички сме студенти, но голяма част от хората все още сме. И да, това е от мен. Еха! И ако искате да дойдете, да видите помещението, Study Hub, в студентски град сме. Като го напишете, може да се ориентирате. Малко в първи момент може да се загубите, но спокойно звънете, ще ви ориентираме. Благодаря, Цветомира. Заповядай. Заповядай. Сега сте вие, млади хора. Имате ли въпроси към някои от нашите събеседници? Ивайло, Асен, Денис, Цвети, Жоро може би тръгна, не го виждам, Мария. Аз имам един въпрос, значи за Study Hub. Това звучи като огромен проект и поне аз така как си го представям, намирането на спонсори, на хора, които да помогнат с това, отнема много време, също много работа и просто как да ме ориентирате един вид, да ми дадете представа колко време ви е отнело, колко работа е било да... Ухайте тези спонсори, че да работят с вас. Да. Ами всъщност, когато започнахме, когато ни дойде идеята, беше, ако не се лъжа, февруари 2018 година. Помня, че когато ходихме в бензиностанцията, беше зима, имаше сняг. Това със сигурност. Всъщност, отворихме помещението на 2019 година, октомври месец. Тоест, това е над година и половина работа. Като, честно казано, първите няколко месеца бяха малко по-така пасивни, защото не бяхме сигурни все още какво точно правим. Нали, ние бяхме пет, всъщност започнахме малко по-малко хора, но бяхме примерно 4 човека, които все още се ориентирахме какви трябва да са ни изобщо стъпките от гледна точка на това как да го изградим. Най-трудно беше намирането на първоначалните партньори. Доста така в случая ни помогна една програма на Столична община социални иновации, която беше първата, мисля, че за първа година се провеждаше тогава. И тя, чрез нея взехме финансов ресурс, който след това успяхме да вложим в първите найеми на помещението, преди да заперем партньорите, защото имаше един парадокс. Ние искаме финансов ресурс или някакви дарения, спонсорства, няма значение, без да имаме място. При нас всичко беше просто на идея. Много готина идея ни казваха хората, обаче в крайна сметка вие нямате нещо фактическо, което да го подкрепи отзад.
А реално ние сме студенти, т.е. нямаш как да си изкараме от собствения джоб ресурсите, за да платим примерно няколко найма, докато съберем партньорствата. Да, тогава много ни помогна самата програма, защото ни даде възможността да си наемем мястото, което си харесахме. И реално погледнато да след това вече да можем да кажем, ето, харесвате идеята ни, имаме мястото. Нали, оттам нататък вече можем да работим заедно. Да, разбира се, винаги имаше супер много убеждаване. В крайна сметка имахме компании, с които сме водили преговори 6 месеца. Имаше компании, които само един месец, примерно. Имаше хора, които казваха още на момента на срещата, да, даваме ви. Нали, много зависи от какви компании, на какви компании ще попаднеш. В крайна сметка някои имат по-сложен така, по-сложна стълбица, която трябва да изкачиш, за да можеш да получиш правилното одобрение за финансовия ресурс, който ти трябва, или за партньорството, тъй като ние получихме, например, и техника, и финансови ресурси, и дарения. И не е задължително всичко да е от към гледна точка пари. И всъщност отнеси време до последно, до 2019 октомври месец. Помня в момента на отварянето ни липсваха лампи. И всъщност така се случи, че буквално 1-2 дена преди самото отваряне сложихме, закачихме лампите. Тоест беше в последния момент и някои хора даже казаха, не, ние няма да отворим без лампи. Аз съм свидетел, мисля, че бях на първия ви ден, в който отворихте. Беше страхотен ентусиазъм. Трябва да отиваме към финал. Да. На тази дискусия. Първо искам преди да благодаря на всички, които бяха тук и бяха активна част от тази дискусия, опит, решения, смелост, честност, идеализъм, да направим едни обобщения заедно с Димитър Ганев, защото на страницата Нашата Европа ние ще публикуваме, освен видеото, от което бяхме част, цялата дискусия, ще публикуваме и тези призиви, да, послания към Европейския парламент, към Европейската комисия, към нашето общество. Какво според нас е добре да се направи, за да стане наистина София още по-добър приятел на човека? Мой асистент Сири реши, че иска да ми помогне с обобщенията. Виждате колко съм технологична, най-вероятно, защото сме в София Тех Парк. Едното нещо, което мисля, че веднага мога да кажа, което излезе и в... Нещо, което ти отбеляза, е когато има такива административни инициативи, да бъдат лесно комуникирани и на достъпен език, което само по себе си призива, може би, към цялата европейска институция да посегнат към социалните мрежи и каналите на социалните мрежи, които вълнуват младите, и най-важното да е на правилния, точния език, а не с тромавостта на административността. Бих добавила към това, което каза ти от Ивайло, представителя на УНИЦЕФ, децата да взимат мястото, да имат мястото на масата за вземане на решения, с тях разговорът да бъде за ценности и да се създават бюджетирани политики. Това, което веднага мога да цитирам от Цвети Геурова, е повече програми, които подкрепят добрите идеи на младите. От Мария, от Столична община, бих взела превенция на рисковите групи, уязвимите групи, превенция на зависимостите. Това е изключително важна грижа, когато говорим за децата. Вход свободен за повече градски събития и досък с изкуството, спорт с кауза всеки месец, консултативни съвети, в които да има представители на младите, и още веднъж подкрепа към това. Езика, на който говори общината, езика, на който говори администрацията, да бъде интересен и вкусен за младите и да отиде на мястото, на което са те, а не те да влизат в сайтовете на общината. Повярвайте ми, това по-трудно ще стане. И едно послание, което може би не е към европейската и парламент, към всички ни, което и Георги Богданов каза, е, че активната гражданска позиция, това да искаме и активно да отстояваме това, от което имаме нужда, и най-важното да планираме следващите стъпки напред. Бизнесът също така да мисли за своите служители като за родители, да ги прави щастливи родители, да мисли за техните деца, да има кауза и бизнес, които да са етични и да бъдат в синхрон с глобалния договор, и разбира се, да имаме едно активно гражданско общество, което да иска децата да бъдат приоритет. Факт е, че ниските оценки на НБД за правителството са не защото ние не искаме или сме критични, а защото децата все още не са станали видим управленски приоритет. Едно от хубавите послания беше чистите идеи в ръцете на хора с нечисти замисли. Ако може да го перефразираме и да е оптимистично, наистина чистите идеи да са в хората с чисти замисли.
Науката и технологиите, иновациите да бъдат част от средата ни от най-ранна детска възраст, работа без работно време, отворени пространства, където децата да могат да се запознаят с всички предизвикателства на бъдещето и прекрасния пример на Study Hub. Накрая, когато не ти се създават условия, създаваш си ги сам. Добра идея, добър план и много упоритост имаха тези млади хора, така че всичко е възможно, света е пред вас. Благодаря ви и заповядайте утре. Българското национално радио в Деня на детето 1 юни е отворено за всички деца и млади хора, за да станете част от средата, която също е много важна, етична, на стандарти. Журналистиката и информацията са също, според мен, много важна част от това децата да растат щастливи, добре информирани, да се борим с дезинформацията, защото това всъщност на времето прекатури стратегията за закрила на детето. Да. И да бъдете смели. Това е страшно важно. Да казвате това, което мислите и това, което искате. С това закриваме нашата втора дискусия на програмата на БНР, Радио София, във връзка с проекта Нашата Европа, част от конференцията за бъдещето на Европа. Всичко това можете да видите в нашите канали. Благодарим ви, че споделихте това време заедно с нас.